Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на GTA 5, където ще играем мини игри. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тях, разбира се, щупете тежък лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нов в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Най-важното днес, от 16.00 съм нажил във Facebook страницата ми и ще правим обири в GTA 5 Roleplay. Не обикновени обири, а ще обираме сейфове на бензиностанции и сме измислили много як план, така че не изпускайте днешния стрим. А тук още щях да си обърна закуската. Линк към Facebook страницата ми може да откриете долу в описанието, а сега приятно гледане. Так, ооо! Кои са таговете? Чай да видя. Revenge Gamer и Sirux. Стига сте свирили на духте ми главата и свирчовци. Айде! Успех! Ама аз няма да скоча, аз ще тръгна назад пък. Аз скачам и тръгвам назад. Опа. Така. Ле-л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 е. Бягай, бягай, бягай! Shadow Fox, бягай, бягай! Не бе, Олиго, прен ли си? Той е под нас. Той ме спаси. Чакай, този е под нас червения. Срещу нас! Блъснах скъла! Паси се скъл! Човек, тия коли много дрифтват. Бич, моля те, не ме блъскай. Сто много тъп. Опа. Те се опитват да ме убият. Оба. Някой го блъснах, тук не видях кой. Бързи са, обаче... Гей, Коста. Знаеш ли колко ми върза два пъти вече? Здрасти, Shadow Fox. Ле, аз паднах, аз паднах. Пасе, дай му газ. Давам му, давам му, мерси, че ме блъсна. Внимавай! Ле-ле-ле-ле, ей, готово, тагера! Нашия замина. Оле-ле, това ме блъсна. Айде, приятно. Зад нас съм център, между другото. Чакайте, че тук е опасно. Ай... Най-лошото е, че ние не ги виждаме. И видях го! И се разминах! Аз съм си отгоре, правя си обиколки. Да, тука... Може би най-добрия вариант е да си обикараш просто. Его, това се хвърли. Аз един от червените. Добре. Един от червените, това ще най-добрата идея. Внимавай да не набия спирачки. Монстре! А това е Фокса. Чай, че аз ви бъркам. Фокс, ти ли си дал му? Да. Аз си обиканам... Един замина. Върни! И още един. Що? Сустан ще дойда. 12 човека, той е долу. Тръгва да се качва нагоре, те не могат да карат ти обаче. О, бе. О, бе! Рип. А, какво не падна? Монстър е ти тук, що ме... Монстър е, що ме блъсна, бе, твар? Без да искам. Аха! Окей, един е след мен. Добре, не беше... Виждам го! Карам зад него. Той е зад мене. Той е зад мене. Той е зад мене. Бягай! Дойде по-бързо. А, това е фюсейка. Да, доминаторите са по-бързи. Е, разбира се, че трябва да сме по-бързи. Идва, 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 идва! Не, те са по-бързи. Чакай, минам към центъра. О, не, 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 не. Колко време остава? Маре, как се разминаха, минута и 20. Не. Айде. Шадал. Ето го. Здрасти, Фокс. Айде, пак е тука. Това съм аз. Пак е тука. Фюсейк. Не, фюсейк. Двамата, двамата тут са тука! Бягайте, бягайте, бягайте! Бягам. Фази! Добре, ние си измъкнахме! 9 човека сме! Идват ли се вас, Васе? Да, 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 идват, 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 идват. Защо се не будах при вас, обратно? Айде! Аз тък му се отписах! Живи сме! Това беше на косъм, че... Монстър е! Гад! Той тук май умря, да. Фюсейка умря. Болният е жив. Монстър е жив. Аз още съм жив по някакъв начин, но ще това мърваме. Кевят ме звуците от монстъра. Давай, давай! Да, да, завърти се, завърти! Чао, чао, чао! А, то там ли? Обръщай! Васен, наляво! Чакай, чакай, чакай! Монстър, той тръгва към твоята посока, само това ще ти кажа. Виждам го, това се хвърли долу! А, падна долу, падна. Не, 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 долу, долу, долу е диня! Нокс! Здрасти, Shadow Fox! Давай! 8 секунди! 7 човека сме, браво! Оцеляхме или тримата ли? Да! Да, да, да. Ей, браво! Удри!
Охо, дропшот, супер! Циклон! Къде е циклона? Моторчета! Или мотори всъщност, да! Имам идея! Е, за малко да спечеля първото, второто направих доста яко нещо. Лопс, лопс. Моторите са много уязвими от страна на блъскане, ама... Гери, леле! Абе, майко, майко! За това говорех. Аз съм си наклонил камерата. В смисъл? Как? В смисъл, накланям си камерата с мишките за... Камерата! Камерата. Добре. Камерата с мишката, за да изглежда по-епично. Добре, добре. Добър си. Аз се въртя с мишката, за да гледам някой да не ме изтърбуши. Добре, аз ти пускам и аз да въртя да не ме търбуши. Така. Къде си, Васе? Ти си от другата страна. Мхм. Тук има по-малко хора. Бе, не знам. Брат, всички отидаха от моята. Така, така. Чисто е. Тофто ни гони! Ама те тия хора работа си нямат, бе! Те само ни блъскат! Не, Мишо, те блъскат те, бе! Ама ха! Ще им го блъсна аз на тях! Опа! Ох, тук защо се опитах да премина? Айде, замряха! Идвам от твоята страна. 20 човека и от сам сме половината! Олеле, олеле, олеле! Ей, сега ще стане лошо! Дали? Еми да, гледай само! Ох, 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 ох. Здравей, Осей. Айде, не, една така се опитва да ме... Ей! Мале! Бип, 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 бип! Така. Тук това беше на косми. Абе, как толкова много са... Живи! Мале! Дали? Мале! Това златно ъгълче тука! Не видях, че това е такова. А, Дарт му умря. Умря. Падна от картата. Откъде са по-малко? Заради не мога да покажа. Яш си, яш си. Бързо, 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 бързо! Добре. Болния умря. Останахме малко, колко сме? Някой се кръси Obi-Wan Kenobi. Буст, буст, буст. Виж, долу в лаво. Чакай, на мене, що не ми даде? Чакай! Що те написал? Едно в 8! С фюсейка! Влезе ми, усети кривото гърло. Последен умрях! Последен умрях! Йес! Спечелих! И възможно да спечели едно нещо. Уху! О, брат! Така. Ох, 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 ох. Аз, Anakin Skywalker, become my apprentice. Now. Now. Стой! Стой! Пърпал. Идвам въгъла! Дарт Мол, чакай, чакай, чакай! Споко, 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 няма те блъсна! Ох, какво сте се набили тук две сме? Become my apprentice. О, чакай, че... Тука боли. Оранжево. Айде, падайте! Леле! Човек, видях хаос. Така, четирима сме. Само българи ли сме? Да. Не, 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 няма да ми заставаш въгъл, ей. Стани му въгъла. Длу. Опа. Айде, той умря. Три, едно в едно и възяне. Така. Две в едно съм. Това, който стояше в ъгъла, умря. Стой сега да виме. Интересно как всички отиват за Аник. За Аник. Анакин. Манкън. Е много ясно знаят за кой да отидат. Анакън. Ще да кажа Анакън. Бяло. Бело ми де бело. Браво, буте. Айде! Карим го за бокове. Едно в едно. Ела тука, приятел. Е, сега ще загубиш. Ева се губиш. Защо? Лоша кола от тебе, ама тази кола между другото само ти кажа не завива. Не може да завива бързо и добре. Аха, ясно. Тундърсирва на куче. Опа! Добре. Падна ли?
Падна! Yes! Айде, Анакинчо! Твоята победа не е толкова добра, колкото мой. Я млъквай! Достоинство, едно в едно, онзи ще се самоубит твоя. Чакай малко. Днес направих 3 победи. Всъщност бяха 4, обаче, познайте. Едната победа на бягането от бомби не се е записала, а пък монстъра все още не е станал и няма как да ми прати записа последните 20 секунди, когато се вижда реално победата. Но няма значение, надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!